Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с извънредната емисия на новините на Reporting. Днес аз имам честта да ви съобщя, че започва конкурс 2015 година на Reporting. Темата, която този път е подбрана е "Накажи възрастните с добър пример". Основната цел на проекта е да въвлече тинейджерите в света на възрастните и в гражданствеността по позитивен начин. Всеки от участниците има възможността да използва своята креативност и да създаде кратко видео с положително послание, без ограничение на изразните средства. Един от участниците се съгласи да пуснем неговия проект в ефир. Нека да видим неговото видео. Здравейте! Аз съм Стефан Върбин и с това видео участвам в конкурса на Reporting "Накажи възрастните с добър пример". Първо, малко суха теория. Всяко българско домакинство годишно произвежда около 1 тон битови отпадъци. Приблизително половината от това количество може да се рециклира. Рециклирането е сред най-важните принципи в съвременното управление на отпадъците. Проучването обаче установява много неблагоприятни резултати по отношение на нагласите и поведението на кого? На възрастното население в България спрямо битовите отпадъци. Гражданите са критични повече към отговорните институции, отколкото към самите себе си. В същото време голяма част от тях не се интересуват къде в близост до дома им има контейнери и не събират разделно отпадъците и замърсяват околната среда. Защо тогава не предприемем друг интересен начин за опазване на нашата околна среда? Замислили сте се, че от стари непотребни вещи могат да бъдат създадени инструменти, които да бъдат полезни в нашето ежедневие. Без съмнение, всеки от нас има вкъщи такива стари и отживели вещи, които повече няма да бъдат използвани и скоро ще бъдат изхвърлени и ще замърсят околната среда. Рециклираните джаджи ще ни помогнат да опазим околната среда, като изпестиме огромно количество неразградими вещества, които всъщност могат да бъдат красиви и дори практични. Малко оригиналност и сръчност са достатъчни да ги направим отново полезни. А дори могат да бъдат подарък за някого. Лично аз ще използвам тези 1000 лева за събирането на такива ненужни вещи и, развихайки моето въображение, ще създам куп прекрасни неща, които ще бъдат полезни, а няма да замърсяват околната среда. Защо и ти не го направиш? Това беше от мен за днес, а ви останете с програмата на Reporting.